Сега ще ви покажа как се сглабя транспортна чанта Пратика 1. Може да я видите като цена в сайта. Искам да ви покажа, че е много просто и много лесно, бързо, елементарно да се сглоби. Не ви трябват инструкции, така че сега нагледно ще ви покажа. Вътре са частите, които ние трябва да сглобим. Така, сега изваждам каквото има вътре. Вътре е самата решетка, вратичката. Ето тези двете, които са за самото захващане на горната и долната част да станат едно цяло. Тези кукички се слагат най-отгоре на самата транспортна чанта, където могат да се закачат дръжки, ако искате. И ето тези четирите са всъщност това, с което може да регулирате отварянето и затварянето на самата вратичка, така че започвам. Няма повече да се бавя. Сега взимаме горната и долната част, ги съединявам. Ето така, трябва да се напаснат. Ето тук хубаво по ръбчетата, да няма никъде разминаване. Взимаме си едно от тези двете, отчупваме си едното и както виждате тук вътре имат едно механизъмче, което е за заключване. И сега ето така се слага от тази страна. Тези, които са за закачване отгоре, ето тук имат дупчици от едната и от другата страна и просто ето по този начин ги мушваме в дупчицата и е готово. Така, сега следващото, което ще направим е да сложим ето тези чопчета, кукички, не знам как да ги нарека. Така, сложих ги, ето по този начин стоят и от долната част, както ви казах. За да можем сега да сложим вратичката, трябва и четирите да сочат по този начин навън. И сега, когато са отворени навън самите чопчета, много лесно вратичката влиза. Ако имате интерес към тази транспортна чанта, можете ли да ми пишете на лично съобщение или просто да влезете за ваше удобство в сайта, като при всяка поръчка имате 8% отстъпка, така че може да се възползвате и от това. А сега ви пожелавам приятен ден!